Добре дошли на всички на обиколката на промоционална сглобяема къща от 98 квадратни метра. Нека да разгледаме нейната веранда от 16 квадратни метра. Говорим за много просторна веранда. От тук, влизайки вътре, ни посреща хол от 10 квадратни метра. От хола от 10 квадрата вляво ни посреща всекидневна с кухня от 38 квадрата. Както виждате, с печка, с климатик, както желаете, така можете да се отоплявате в нашите имоти. Както виждате, тук видяхте и кухненската зона. Когато преминем наляво, ще ни посрещнат две просторни спални. Първата ни спалня е 16 квадратни метра. Тук има и родителска баня. Нека да разгледаме родителската баня. Втората ни спалня е 12 квадратни метра. Тук има още една баня от 5 квадратни метра и още една спалня от 12 квадратни метра. Можете да се свържете с нас от тук. Довиждане. Пазете се!